Здравейте хора! Днес исках да поговоря с вас за трите неща, които са най-важни, за да успеете във всеки един бизнес. И накратко това са: първо и най-важно е да бъдете незаменими в това, което правите. Дори с навлизането на AI и изкуствения интелект, когато сте незаменими в това, което правите като бизнес, като фриланс услуга, като каквото и да било, вие със сигурност ще имате успех. Второто важно нещо е да бъдете в крак с трендовете и модите, които са в момента. Така че следете, четете всички новини, свързани с дейността, бизнеса, който правите, и винаги бъдете в крак с модата и течението, което върви в момента. И третото, последно, но не по-малко важно нещо е това да бъдете най-добрите. Когато сте най-добрите в дадено нещо, вие със сигурност ще успеете. Вие трябва не да бъдете най-евтините на пазара, за да привличате клиенти, а напротив, вие трябва да бъдете най-добрите. И така, вие винаги ще продавате, било той високо платени услуги, скъпи продукти, скъпи услуги. Когато вие вярвате в себе си и знаете, че сте най-добрите на пазара, няма как да нямате клиенти и няма как да не бъдете най-добрите, реално погледнато. Така че, успех! Ако искате да работим заедно, развиваме бизнеси, работим с нови AI технологии и AI приложения, създаваме от нулата, също така помагаме да развиете вече работещи бизнеси. Агенция Scalix, отдолу ще оставя сайт. Заповядайте за безплатен одит на вашия сайт.